започна от темата за държавния бюджет, за какво е нужен. От държавния бюджет, както знаете, се изплащат пенсии. Държавата би трябвало да осигурява здравеопазването в някакви прилични форми. Строи пътища, създава читалища и така нататък. В нашия случай имаме леки проблеми с държавния бюджет. В смисъл, че забелязваме, че тези услуги, които очакваме държавата да ни осигури, в повечето случаи не се осигуряват по начина, по който очакваме. За да бъде пълен държавния бюджет, държавата получава пари по три различни начина. Се състои от две части – приходна и разходна част. Приходната е тази, по която набира средствата, с които след това изразходва за всички услуги, които трябва да предоставя на гражданите. Приходната част от своя страна се състои от три звена. Първата част от приходната част са данъчните постъпления. Те зависят от два вида данъци, после ще ви опиша, плюс още някои. После има недданъчни постъпления, недданъчни приходи, които са различните видове такси, глоби, държавна такса, когато отидете в някое учреждение, плащате държавна такса. И има трета приходна част, която представлява, казано условно, дарения, някакви постъпления извън държавата. Ние получаваме от Европейския съюз, могат да се получават и по друг начин. Това е от гледна точка на приходната част. Интересното, което ще разгледаме днес, какво представляват данъците, тъй като те съставляват около 80% от всичките приходи на държавата. Изчислено точно за миналата година 78%. Дала съм малко конкретни данни за бюджета в 2014 година. От данъчно-осигурителните влизат 24 милиарда и 300 милиона, от неданъчните приходи влизат 3 милиарда и 400 и от помощи и дарения влизат още 3 милиарда и 200 милиона. Тъй, че направете една съпоставка. Най-важната част от всичките приходи в държавата идва от данъците. Това, което също исках да отбележа, е, че в неданъчните приходи, тези такси, които обикновено плащаме, влиза и всичко това, което държавата получава от своите предприятия. Има държавни предприятия. Или ако даде нещо на концесия, ако направи приватизация. Всичките природни ресурси всъщност са част от неданъчните приходи, извън данъците. Както забелязвате, при нас тя е много минимален процент, тъй като имаме важни концесии, които са дадени на много нисък процент и поради това природните ресурси на България в този момент не носят достатъчно приходи. Ето защо държавата много зависи. Ще спомена само накратко разходната част. Това е, както казахме, са те неотложните, които винаги трябва да се харчат пари, които влизат за поддръжка, за пенсии, за здравно осигуряване, за обучение. После има непредвидени разходи, които са тези, от които имахме нужда тук за бедствия, аварии. И има капиталова част за разходите, в смисъл поддръжката на определен капитал, държавен капитал, който може да бъде в смисъл на сгради, държавни сгради и такива неща. Това са двете основни задачи. От гледна точка на данъците, ние, които работиме, повечето от нас тук работят, когато получаваме заплатата си, веднага се прави една основна отдръжка, която представляват данъците за държавата. Едната част е тази, която се отнася за здравноосигурителните вноски. Те са не само за здравеопазване, но и за пенсии, за една голяма част от услугите, които след това получаваме от държавата. Другата част е така наречения подоходен данък.
който в България е 10% плосък данък. И той се взима на базата на това, което печелиме като заплата. Ако от 1000 лева заплата, например, след като се приспаднат здравноосигурителните вноски, останат, да кажем, 900, върху тези 900 ще платим 10%. Това е много интересен данък общ доход, подоходния данък. Едната част ни се взима директно от заплатата, а друга част, ако примерно нямаме заплата или имаме и други доходи, от наеми, примерно, има хора, които отдават под наем, се прави после една декларация за общия доход и върху него се изчисляват 10%. Ако вече сме платили една част чрез заплатата, това, което остава, след това отиваме да го платим. Тук исках да ви разкажа нещо интересно, тъй като много хора всъщност не знаят какво означава подоходния данък, който е основният данък, най-важният данък в държавата. Този, който плащаме върху нашите доходи и как се е изменил в годините. Има три вида данъци, така да се каже. Подоходен данък може да бъде прогресивен, което означава, че всеки път, когато печелиме повече, плащаме една различна ставка. Така беше преди. Нещо, което днеска го няма. Но тук бих искала да ви обясня по какъв начин се изчислява, тъй като много хора не го знаят. Обикновено при прогресивния данък има един необлагаем минимум, което ще рече, че примерно до някаква цифра, която взимаме, ние не плащаме никакъв данък, независимо колко печелиме. Дали печелиме милиони или печелиме 500 лева, примерно. Този, който печели милиони, също до една определена цифра няма да плаща никакъв данък. Тоест, ставките се правят по този начин. Давам само примери в случая. Да кажем, че необлагаемия минимум е 1000. Взимам кръгли цифри. Това значи, че всички пари до 1000, независимо колко печелите в крайна сметка, няма да платите никакъв данък. Ако следващата стъпка е 2000 и примерно се е казало, че 10% става данъка при следващата стъпка, ще платите 10% само за разликата между 1000 и 2000. Тоест, когато говорим за необлагаем минимум, той не засяга само хората, които печелят много малко. Той засяга абсолютно всички хора. Това означава, че до тази определена цифра никой не плаща данъци. Макар че накрая може да взима 1 милион. Няма значение. Колкото и да печели човек, тези пари той няма да ги обложи. Това е важно, тъй като много често се смята, че един необлагаем минимум или една прогресивна ставка означава, че някой, който плаща на най-високата ставка, да кажем 50%, данък, който го има в много западни държави, всички си мислят, че човека ще плати върху 1 милион 50%. Но не е така. Той до тук няма да плати никакви данъци, тук ще плати примерно 10 или 20, на следващата ще плати 30 и в крайна сметка най-високата ставка ще се отнася само за цифрата от една определена сума нагоре. Защо го казвам? Най-голямата борба относно данъците естествено се води между тези, които взимат по-малко, печелят по-малко и тези, които печелят много. Тези, които печелят много, често казват: не може да ме наказвате за моя талант или за моя труд, като ме карате да плащам 50% данъци, например. Не е вярно това, което казват, защото ако накрая се вземе, се усредни това, което плащат, тъй като тук няма да плащат, тук ще плащат 10, после 20, 30 и така нататък, докато не стигнат 50, се оказа, че плащат по-малко, тъй като тук плащат по-ниски данъци. Ще ви дам един интересен пример. Когато настъпва голямата депресия 29-та година, в Америка има много безработни, има много хора, които се нуждаят от помощи. И точно в този момент, когато е най-голямата криза, изведнъж президента Рузвелт при тях решава да въведе много силен данък за тези, които печелят много пари.
Той се опитва даже да сложи край един таван на печалбите. В смисъл, че отива и предлага над, да кажем, днешните $100,000, тогава са били $25,000, да се плаща 100% данък. Тоест, той казва така, ще правиме ставки, но в момента, в който вие достигнете $100,000, всичко, което печелите, ще го давате на мен. И аз ще използвам тези пари, които вие ще ми дадете. Той бил много богат, идва от такова семейство, познава много добре богаташите. И той казва, ако вие ми дадете тези пари, аз ще спаса вашата система, ще спаса капитализма. Защото тези хора, които са навънка сега и искат от мен работа, искат от мен помощи, тези хора ще свалят системата. Те просто искат някаква голяма промяна. Така че вие трябва да ми дадете вашите пари, за да мога аз да отида и да ми дам на тях нещо, за да не искат тази промяна на системата. И представете си в най-тежкия момент, в който има 25% безработица, в който хората са с милиони на улиците, виждали сте снимки как чакат за топла супа, знаете го. Точно в този момент се появява президент и казва, окей, от тук нататък на всички хора над 60 години ще им давам доживотна пенсия. Нещо, което тогава е нямало. Изобщо не е съществувала идеята да се плаща пенсия. На всички, които са безработни, ще им давам помощи за безработица. След като капитализма не е способен да осигури работни места, тъй като има такава висока безработица, ще използвам тези пари и ще отворя работни места. И той успява да отвори 9 милиона работни места за нула време. Имам предвид, като държава започва да отваря работни места. Те работят, стават държавни служители. Така че въпросът, че дали сме в криза или не сме в криза, факта е, че парите ги има, винаги ги е имало, но са в ръцете на някой. И този някой е този човек. В България е същото. Ние живеем в криза, много дълбока, нямаме пари, но е факт, че тези пари се създават. Ние виждаме постоянно всичките данни за увеличаващия се брутен вътрешен продукт. Постоянно ги четем. Какъв растеж има? Да, не е желание, не е 3,8, но 1,9. Така че това означава, че има натрупване на капитали, има пари, но те просто не са в хората, които печелят малко. Те са в определени хора. И тези хора не плащат достатъчно данъци. Ще ви разкажа малко какво се случва всъщност в България, където имахме до 2008 година, която е първата година от както имаме плосък данък. Сме имали такова данъчно облагане, при което има един минимален праг, при който не се плащат данъци, един минимален доход, върху който не се плащат данъци. Стигали сме в даден момент до 37% данъци, които после постепенно намаляват. Докато в крайна сметка България, заедно с още 23 държави, се оказва в кюпа на още 23 държави, които приемат плоския данък. Какво означава плосък данък? Нарича се и пропорционален данък, тъй като има точен процент, който плащат всички хора. Ние имаме плосък данък от 10%. Независимо дали взимате 300 или взимате 1 милион, вие плащате винаги 10%. Така че хората, които печелят много, са доста доволни от този обрат на нещата. Много държа да ви прочета кои са другите държави, в които има плосък данък, тъй като говориме, когато се правят първите опити за вкарването на плоския данък в България, се правят тези опити с думите, че по този начин икономиката ще се засили, ще станем една по-развита държава, ще имаме по-добра икономика, всички ще живеем добре. Факт е, че абсолютно никой не скача от хората, за да се бори за запазването на прогресивния данък. Напротив, всички го приемат много тихо, много спокойно, тъй като не е ясно какво всъщност се случва. На хората не е ясно и е много важно да отидем и да им го обясним. Разчитам и на вас. Да им кажете каква е разликата между прогресивния и плоския данък. Плосък данък има в Естония, Латвия, Литва, Русия, Сърбия, Словакия, Украйна, Румъния, Грузия, Исландия, Монголия, Киргизстан, Македония, Черна гора,
България, Албания, Беларус, Боливия, Босна и Херцеговина, Ирак 2004 година, Казахстан, Маврици, Парагвай, Полша, Тонга, Тринидад и Тобаго, Чехия и Ямайка. Както виждате, все богати държави, които са ни за пример. Всичките са много забогатяли от плоския данък. Явно е много хубаво нещо. Тук човек се запитва как така се случва, че всичките развити държави, към които ние бихме искали да се причислим, бихме искали да приличаме на Западна Европа, или ако искате и на Америка, която също е пример, всички трябва да се запитаме как така в тези държави няма подобен данък. Факта, че хората там не са много съгласни, когато някой отиде и каже, вижте, най-високата данъчна ставка ще падне. Веднага се организират протести. Видях го с очите си в Италия, въпреки че тя падна в крайна сметка, където до преди 5-6 години най-високата ставка беше 54%, успяха да я намалят на 46%. Представете си каква огромна разлика. Там имаше протести, бяха организирани от работнически партии, от профсъюзи и въпреки това не успяха да направят нищо. Те протестираха, че бяха намалени данъците на най-богатите на една по-ниска ставка, защото знаят, че това означава по-малко пари в държавния бюджет. Това означава, че в крайна сметка кой ще плати за за липсата на услуги? В крайна сметка ще бъдем ние. Явно е, че човек, който печели 1 милион, след като с намалянето на данъците ще му влезат още 20, 30, 50, 100 хиляди евро в джоба, не се притеснява дали след това може да си плати един преглед при лекара. Така или иначе те не ходят в нашите болници, мога да ви го гарантирам, ходят на други места, където си плащат. Така че е много важно да се разбере този проблем с плоския данък. И ако може да се задейства някакво движение, което да поиска първо връщането на необлагаемия минимум, тъй като има хора, които живеят много бедно, твърде бедно и въпреки това продължават да плащат данъци. Точно колкото... Да? Знаят го много добре. Тъй като имат много силни лобисти. Сега ще ви разкажа примерно историята, която е типична за България. Още 2003 година се събират 100 икономисти, български, всичките са българи, но и всичките платени от точно определени фондации, от Института за пазарна икономика, начало с Георги Ангелов, и пишат едно дълго писмо, което изпращат на министър-председателя с искането да се въведе плосък данък. Тази борба не е тяхна борба. Това е чиста борба на хората, които печелят в крайна сметка, имат интерес от това нещо. Не успяват веднага, защото това писмо се пише през 2003 година, а в крайна сметка плоския данък влиза 2008 година. Въведена от тройната коалиция, което обаче не означава, че не са виновни всички останали, тъй като всяко едно правителство, в момента в който бъде избрано, на другия ден може да смени данъчните ставки. Това е най-нормалното нещо на света. Всичките го правят общо взето, всички се опитват по някакъв начин. Преди изборите обикновено обещават на масата от хора да намалят определен вид данъци и да увеличат друг вид данъци. Това постоянно се прави. Лобито на тези икономисти е много силно и успяват да прокарат тази идея в България. Пак повтарям, от Института за пазарна икономика. Имайте предвид, че правителството на ГЕРБ, което често си измива ръцете от тази история, казва, така или иначе не съм го въвел аз, се опита преди 2 години да го вкара в Конституцията. Искаха да напишат в Конституцията, че не могат да се променят данъчните ставки. Т.е. че оставаме вовеки веков, независимо кой идва на власт, ще останаме с плосък данък. Имаше интересна статия от Валерий Найденов преди няколко дена, в която той е отишъл да вземе малко данни какво се случва след въвеждането на плоския данък в България. Той казва следното. Тези хора, които преди това не са плащали данъци, тъй като имало един необлагаем минимум,
Тези хора са започнали да плащат данъци естествено, тъй като има плосък данък за всички, без необлагаем минимум. И по думите на министър-председателя, от тези доходи са влязли в държавата 600 милиона лева. Правейки две сметки с това, което се плаща преди това, излиза, че в крайна сметка данъците, които държавата е взела, са около 200 милиона по-малко. Тоест, ако изчислим, ако премахнем този данък бедност, както той го нарича, данъка, който плащат най-бедните, които преди това не са плащани никакви данъци, и направим изчисления, се оказва, че всъщност всички останали са много по-малко, са влезли с около 200 милиона по-малко лева в държавния бюджет. Той даже прави една интересна, казва нещо интересно, казва, богатите трябва да черпат и може би черпат, но не знаем кой. Би съществувал един трети вид данък, който ще ви го обясна, който за сега го няма върху доходите точно, но го има върху други видове данъци. Това е регресивният данък. Какво ще рече? Ако за нас прогресивен данък означава, че колкото повече печелиш, толкова повече се вдига ставката, която плащаш, толкова по-голям процент от твоята печалба отива в държавата. Плоският данък е един за всички, без значение колко точно печелиш. Регресивният данък е този, при който колкото повече печелиш, толкова по-малко плащаш. Има и такова нещо и го има и в България. Ще ви разкажа как и защо. Повечето хора не го знаят. Така. Само да питам, не са ли засила силата икономика с този вид данък? Не, няма нищо общо сивата икономика с това нещо. Напротив, с този... Не ги декларираш. Вижте сега, разбирам въпроса. Нека да отговоря така. Точно с това нещо. Да, те плащат. Много правилно го казвате. Това е първата реакция. Казват, но сивата икономика по този начин повече хора няма да плащат данъци, тези, които печелят много, няма да плащат данъци. Сега, първото, което искат, е да направят така, че всъщност ние да им кажем, окей, не плащайте данъци. Защото вкарването на плоския данък означава това. Да направиме официално и легално тяхното неплащане на данъци. Вместо да се крият, просто... Вместо да се крият, те просто го правят пред очите на всички. Това е което те искат. Те казват така, ако вие искате ние да плащаме по-висок процент, в същия този момент, в момента, в който вие не платите данъци, вие сте хора, които плащат данъци, със сигурност, дали е върху имота, дали е ДДС-то най-малкото плащаме абсолютно всички. Знаете много добре, че в момента, в който откажете да плащате данък, вие сте наказуеми. Може да се влезе и в затвор. Така че факта... Мога да крия данък. Моля? Мога да крия. Можете да криете данъци, да. Можете, но в момента, в който го направите, вие рискувате да бъдете наказани от закона. Това е факт. Да. Мисълта, точно така, това е криене на данъци, това е наказуемо и носите вашите рискове. А другия вариант е да ги декларират, но да не се платят? Не, такъв вариант няма. Такъв вариант няма. Те просто не ги декларират. Това, което обаче се случва е... Имайте предвид, че държавата има абсолютно всички инструменти, възможности, за да си вземе данъците. Тя знае много добре как да проследи, къде са вашите пари, къде са вашите печалби и може да ви хване и не само да ви сложи в затвора, да ви отнеме абсолютно всичко, което притежавате. Това нещо, което те казват, е безпочвено, тъй като държавата има всички инструменти в ръцете си, за да отреагира. Тя просто може да го направи. Ще ви вкара в затвора, ще ви изследва, ще види всичко, което сте харчили до този момент, ще види кога укривате печалбите. Ако мислите, че държавата няма инструменти да го направи, лъжете се. Има. Така че това извинение, което изкарват икономистите, казвайки с прогресивния данък, тогава ние няма да плащаме данъци. В същия момент, в който някой го каже, трябва някой да му почука на врата и да каже, дай тук да видим, ти как живееш, откъде ти е това, как стана така? А те си позволяват и да го повтарят и да плащат даже хората. Как ще го кажеш? Това, ако го кажеш... Основният аргумент, да. че аз ще работя с много фирма. Да. Основният аргумент техния е, че няма да плаща данъка, ще е, ако данъка ми е примерно 60% или 70%, аз ще спра да работя и да генерирам печалба.
просто ще седя и ще склатя краката, защото от къв до аз ще работя и ще давам 60% на държавата, тя да храни някакви Не храни майковци, да. Разбира се, и там също те не обясняват следното, че ако изобщо говорим за такива данъци, имайте предвид, че преди да се вкара плоския данък, най-високият данък, подоходен данък в България, като ставка била 24%. Изобщо не си представяйте нещо като цифрите, които виждаме в чужбина. Защото в крайна сметка какво става при Рузвелт? Той казва, окей, искам 100% данък. Обаче всички реагират, как така? Не може. Искаме по-нисък данък. Знаете ли колко е вкарал като ставка? 94%. Който след 3 години става след това на 91% и остава така за 2 десетилетия. Така че тези, които печелят много, те няма да останат без пари. Те ще имат доходите с по-ниски ставки до един определен момент. Оттам нагоре вече ще печелят по-малко. Това също не се обяснява от тях, както казвате много правилно. Те казват, окей, тогава ще седа и ще си клатя краката, но преди да отида и да плати тази висока ставка, въпросният човек вече е спечелил толкова много пари, че много се съмнявам да успее да ги вземе някъде от лихви. Той просто не може да ги вземе от лихви, макар че го казва. Казва го, за да ни плаша, както тя много правилно отбеляза. Това е първата реакция. Просто няма как да ги вземе по друг начин. Друг вид данък е данък върху печалбите, който плащат фирмите, и там също има 10% в момента. Преди да го наложите бил 15%, преди това бил 37,5% през 2000-та година. Така че всичките данъци, както забелязвате, намаляват данъците на определен вид хора, тъй като другите напротив, без да имат данъци, изведнъж се оказват с данъци. Облагат се по бедника. Осигуровките са друг вид данък, в смисъл, че взимат ви ги и вие не ги виждате. Те трябва да отидат за определени неща. Осигуровките също могат да бъдат прогресивни, пропорционални, т.е. плоски, или регресивни. Какво се случва в България? Относно осигуровките, те са регресивни. Тоест, колкото повече печели човек, толкова по-малко плаща. Така, в момента, миналата година вдигнаха още веднъж максималния осигурителен доход. Тоест, върху това, което вие печелите, плащате един, нарича се осигурителен доход, всичко, което печелите, и плащате 1%, който отива за осигуровки, за пенсии, за здравеопазване, майчински и така нататък. Всички тези осигуровки, които получаваме, може да бъдат и при безработица и така нататък. В един момент се оказва, че в България една от държавите, всъщност почти във всички държави е така, където ако вие печелите 2400 лева, повече от 2400 лева, вие спирате да плащате този процент. Това означава регресивен данък. Тоест, ако вие взимате минималното или до 2400 лева на месец, което беше увеличено като праг, оттам нататъка... Ти да получаваш ли повече заплати от 2400? Точно така. В момента, в който... Моля? Не по-ниските заплати. Не по-ниските, точно това казвам. Да, става за богатяване, така. на тия, които получават повече заплати, става за богатяване. Точно така. С тия проценти. Така. Точно това искам да кажа, че в момента, в който, ако вие имате 8% здравни осигуровки, 14% за пенсия, всички плащаме този процент, до момента, в който някой взима 2400 лева. Оттам нататък той не плаща. Което означава, че не му се облага със същите проценти целият доход, който получава. Облага с по-нисък процент, ако изчислиме. Нали? Трябва да вземем после за всеки доход. Ако е 3000, колко по-малко и т.н. Така че това е един регресивен данък. Наричам го данък, тъй като ви го взимат в момента, в който взимате заплатата и в този момент той заминава там. Може и да се самоосигурявате, естествено. Между другото, едно от неприятните неща е, че в България даже един безработен трябва да се самоосигурява. Трябва да плаща 19 лева и 80 всеки месец
за да има някаква здравна осигуровка. Един безработен човек трябва да попита, окей, като е безработен, откъде ще ги вземе? Защо после има кражби? Ами, чакай сега. Значи безработният трябва да се осигурява, а колко Точно толкова не трябва в момента изобщо не, точно така. Не само безработните, които се самоосигуряват, имат и един друг проблем, че ако случайно пропуснат в 3 годишен срок, пропуснат 3 месеца да си платят здравните осигуровки, просто губят абсолютно всичко. Така че не казвам, че това е причината за кражби, но наистина се питам откъде идва претенцията един безработен да плаща здравни осигуровки. Не е правилно да казваме, че ние плащаме процент върху нашите доходи като осигуровки. Защото ако доходите са трудови, т.е. идват от заплата, тогава плащаме този процент. Но ако ние имаме някакви други доходи, върху тях не плащаме процент. Например, да кажем, че имам 50 апартамента, които отдавам под наем. Okay. Имам доход от там. Да, ще трябва да плата данък общ доход, това е друг въпрос. Но не трябва да плащам никакви осигуровки върху това нещо. Ако имам доход от лихви, хората, които държат облигации, които държат някакви акции, които получават лихви, те не плащат осигуровки. Тоест всичките тези хора, които всъщност държат капиталите, които държат истинските пари, говорим за големите пари, те не плащат осигуровки. Тъй като осигуровките са само и единствено върху нетрудовите доходи. Ако отидете да видите колко хора играят на борсата, представете си някой, който има 1 милион. Той играе на борсата, защото знае, че не е приятно да ги държи под възглавницата. Най-малкото е неудобно. Той не плаща осигуровки върху тези доходи. Не работи, но не плаща и осигуровки. Това са много интересни елементи, тъй като ви показват как всъщност само хората, които наистина се намират на най-ниското ниво в обществото, имат истински трудности да преживяват, са тези, които всъщност не могат да избягат от такива задължения. И колкото повече имаш, бягаш, дали чрез закона, който са направили над 2400 да не се плащат осигуровки, или чрез факта, че не плащаш осигуровки върху друг вид доходи, за тях това е съвсем законно. И това е направено от нашите политици. Друго нещо, което е интересно и на което исках да обърна внимание, са имуществените данъци. Обикновено те са местни данъци, т.е. отиват в общините, не в държавата. Плащаме върху определен вид имущество, плащаме данък. Това са сградите, апартаменти, фабрики и така нататък, колите, автомобилите и върху земята. Това е имуществения данък. Тук също той е плосък данък, в смисъл, че абсолютно всички плащат едно и също като процент. Независимо от това, което печелят принципно. Има и още нещо интересно. Съществуват обаче друг вид имущества, които също не се облагат от данък. Кои са тези имущества? Можем да говорим за хората, които държат облигации, акции и пари. Ако вие имате един апартамент от 100 000 лева, всяка година ще отивате в общината и ще плащате данък върху този апартамент. Okay. Ако продадете този апартамент и държите парите, вие няма да плащате данък върху имуществото. Всеки път, когато говорим за имуществени данъци, се оказва, че не е имущество по никакъв начин да държа парите в акции, в облигации или в пари и не плащам данък върху това нещо. Кой държи тези пари? Моля? Върху лихвите в момента се плаща, не казвам върху печалбата, която носи това нещо. Не казвам върху печалбата от акции, облигации. Казвам върху самото притежание, върху имуществото. Плащат хората, които имат апартамент, които имат кола, автомобил, земя. Плащат. Не е ли притежание обаче да притежаваш 100 000 лева в банката?
Същото нещо, утре ще отидете, ще си купите апартаменти, ще почнете да плащате данъци тогава. Но е същото. Кой държи тези пари? По същия начин. Имущество е. Или няма да го правиш за никой, или ако го направиш за нещо, трябва да обложиш цялото имущество. Обаче никой не ходи да облага имуществото в пари, в факти. Не е проблема държавата. Имайте предвид, че пак тук се връщаме към това, че държавата взима дадени решения, както вие преди малко попитахте, под натиска на нечии интереси. Така че въпросът е кой всъщност печели от цялата работа, кой го иска и кой е направил този натиск, защото това не е така. На нас не изнася. Нямам нищо против да плащам върху къщата си определен данък. В крайна сметка искам улиците след това, общината да ги поддържа, искам канализацията да е добре. И ми е ясно, много добре ми е ясно, че трябва да има пари, за да прави всички тези неща. Но след като говорим за това, бих искала да има още повече пари в общината, за да бъда сигурна, че ще се почиства дерето, че канализацията е окей. Да не ги взима само от мене, а да ги взима и от тези, които всъщност държат огромните суми. Ама те ни ползват повече канализация от обикновения човек. Така, разбира се, но със сигурност ползват някакви други услуги. Факта, че не се плаща данък имущество в момента, в който човек прехвърли имуществото в парична стойност, в същия този момент спира да плаща данък имущество, аз лично не виждам нещо честно. Със сигурност използва някакви други услуги. Държавата, общината не осигурява само почистване на улиците и канализациите. Прави и други услуги, които трябва в крайна сметка да се покрият от някъде. Само отбелязвам, че е регресивен данък. Друг въпрос е дали сме съгласни или не. Някой може да каже, дайте да ги премахнем всичките. Нали? Тук не искам да давам някакви определени идеи какво трябва да стане, а само да опишеме какво представлява. Представлява един регресивен данък. Сега ще говорим за данък печалба. Вие преди малко отбелязахте. Данъка върху печалбата е в момента 10%. Обаче, пак не всички печалби се облагат с данък или не с този данък. Например, ако вие имате някакво предприятие, някаква фирма, това, което накрая ще остане като печалба, върху него ще платите 10%. Но, ако вие, например, решите да държите парите си, да играете с тях на Българската фондова борса и имате печалба оттам, ще платите 0% данък. Нарича се нулев данък. Много интересна думичка. Тук се църпа много. Да. Така. Има и други начини за неплащане на пълната стойност на данъците. Например, както тя отбеляза, върху лихвите в този момент, 2014 година, има 8% данък за тази година, като намеренията са 2015 година да падне на 6%, 2016 година да бъдат 4% и 2017 година да няма никакъв данък върху лихвите. После да не се питаме защо имаме по-слабо производство, защо предпочитат да ходят да играят на борсата. Ние вече сме им казали, играйте на борсата, ще плащате 0 данъци. Просто няма да плащате данъци. Не трябва да се очудваме, че после нямаме производство, че после тези, които държат капитала, не желаят по никакъв начин да го влагат, да водят до някакво развитие. Защо им е? Играят на борсата, изкарват каквото изкарват, плащат 0. Същото ще се случи с лихвите до 2017 година. В момента е 8% данъка, т.е. е по-нисък от корпоративния данък върху печалбата, тъй че вече им изнася, зависи. После ще стане 6, 4 и ще бъде до 3 години няма да съществува данъка върху лихвите. Още един данък от този сорт е данъка върху дивидендите. Дивидендите са тогава, когато вие си купите акции на борсата, фирмата, от която сте си купили акции, решава всяка година дали да изплати на собствениците на акциите, които са собственици на фирмата всъщност, някакъв процент от печалбата. Решава го, не винаги го изплаща. Това не е както с облигациите, където се плаща една определена лихва всяка година.
а решават дали да ви изплатят този дивиденд, тази печалба от акциите, които притежавате. Ако решат да ви изплатят дивиденти, вие ще платите 5% данък. Няма да бъде 10%. За разлика от всички останали, които плащат 10%. И така има много начини, които всъщност подпомагат този вид икономика, който наблюдаваме. Много зависи от данъците. Много зависи как ще се държи държавата. Ако има по-големи постъпления, увеличавайки определен вид данъци, ще може да отваря, ако щете, държавни фирми, да поддържа държавните железници, да поддържа определен стандарт на живот. В момента, в който се откаже да поеме тези пари, да влязат в бюджета, тя просто не може да го направи. Тъй, че и остава само един изход. Тъй като хората, въпреки всичко, излизат по улиците и искат определени неща. Казват, ние се трудиме, правим всичко възможно, направете нещо за нас. Ако ли не ще падне правителството, държавата има само едно решение в този случай, за да успокои духовете. Ако не иска да вдигне данъците на богатите, както направи Рузвелт, или прави така, и изведнъж потичат много сериозни суми в бюджета, или отива да вземе заем, който ще се изплаща, познайте от кого. Проблема с държавните заеми се таи точно там. Държавата не взима заеми, защото е приятно. Изобщо не е приятно и знаем много добре какво се случва после в медиите, как хората реагират на това нещо. Но е принудена в дадена ситуация, ако не може да се справи с лобитата на тези, които държат капиталите, е принудена да го направи. Затова и Америка, след като през 80-те години падат данъците, тя в момента най-високия данък там е 36%, казах ви колко е била данъчната ставка, 91%, през 50-те и 60-те пада на 70%, 71% през 70-те години, 80-те години почва да пада много бързо, в момента е 36%. Затова Америка е най-задлъжнялата държава. Защото хората продължават да имат изисквания. Продължават да искат пенсии, продължават да искат някаква част от здравеопазването да се поема. Знаете, че вечно там си играят, ще направим по-добро здравеопазване. Това всеки път, когато стигнат до избори, се подхваща като тема. Хората имат претенции. Там държавата какво казва? Ние не можем да се справим с капиталистите, не можем да се справим с факта, че те държат тези пари. Имат много силни лобита, държат ни в ръцете си, тъй като в крайна сметка нас ни избират тук на базата на финансирането, което получаваме. Знаете, че в Америка финансират много фирми. Може да се види и банки, и фирми. Финансират и е съвсем официално в крайна сметка. Те са подкупени официално. Всеки, който иска да стане президент, целият свят знае, може да види кой точно го е подкупил и с колко. Тъй като официално знаят всички, че се вкарват пари в предизборните кампании. В момента, в който обаче го финансират, те му казват, виж какво, ти сега като дойдеш тук да не мислиш да ми вдигнеш данъците на мене. Няма да стане това нещо. И естествено, когато после изберат тези политици, държавата, правителството, американското правителство, за да държи хората все пак спокойни, знаете, че там народа не си поплюва и като излиза е доста мощно, реагира с милиони, отива правителството да взима заеми. Не го правят от удоволствие, бъдете сигурни. Нито ние го правиме. Факта е, че обаче има и друго решение. Рузвелт го е показал на всички, на целия свят. Всички знаят много добре къде се намират парите. Те не са изчезнали. Парите не изчезват. Те отиват в ръцете на някой. Дали са банки, дали ще бъдат големи фирми от всякакъв вид, мултинационални компании, няма значение. Просто капиталите не изчезват. Тя ги има. Ако ги обложиме с данък както трябва, ще има естествено съвсем други приходи в бюджета. Това не ни се казва. Когато ни се каже, държавата сега ще отиде, ще вземе заем, първото, което трябва да попитаме, защо не вдигнете данъците? Не на всички. Не на всички.
Защо не на всички? Ако вдигнем данъците на тези, които нямат пари, както ние в момента, всъщност това е и тезата на Валерий Найденов в неговата последна статия, той казва така: какво се случи в момента, в който вкараха данък бедност, т.е. данък върху тези, които до сега не го плащаха. Изведнъж се срути или загубихме 10% от брутния вътрешен продукт. Защо? За разлика от богатите, бедните харчат всичко, което имат. Те трябва да си купат обувки, хляб, всичко, което получават, трябва да си го закупат. Ако на тях им се вземе данък от някакъв процент, в случая 10%, тези 10% те просто няма да ги изкарчат в икономиката, защото не са в ръцете им. Но тъй като са бедни, имат нужда от много неща, ако бяха в ръцете им, те щяха да отидат и да си купат нещо. А това нещо трябва да бъде произведено. Когато има едно търсене, тогава има и по-високо производство. Какво направиха нашите прекрасни икономисти, които поискаха плоския данък? Отказаха се от 10% производство повече. Те просто се отказаха. Така им е изгодно. Така че в момента, в който говорим за проблеми, държавата има нужда да вземе нов заем. Дори и в случая сега, заради банките, това, което ще се случва в този момент, спокойно можем да кажем: окей, искате да покриете тази дупка, вземете парите от тези, които ги държат, просто ги вземете, те са там. Извинявам се. Да. А що не дигат минималната заплата? Така, по-добре ще имат покупателна способност бедните. Така, това... Въпрос. Вижте сега, тук трябва да направим изчисления точно колко хора работят на минимална заплата, за да разберем дали ще се вдигне или няма да се вдигне и с какъв процент потреблението. Това, което знаем със сигурност и веднага без да изчисляваме, можем да кажем, че в момента, в който се върне минималния необлагаемия минимум, в този момент имаме 10% на разположение от тези хора, които ще отидат, ще ги изкачат. Това са тези 600 милиона прочути пари, които замминистра обяви, че са влезли от хората, които преди това не са плащали данъци. Това са пари в икономиката. Това можем да го кажем просто веднага. После има много други икономически мерки, които могат да бъдат взети. Просто темата не е тази. Днес искаме само да видим колко различни данъци има, колко е важно да знаем какво представляват данъците и каква е разликата между тях. Това, което държавата много често прави, когато намаля подоходния данък по този начин, е да вдигне косвените данъци, за които ще говорим сега накратко, които също по своята същност са регресивни. Ще ви покажа защо. Става дума за ДДС, данък добавена стойност, за акцизи, такси, различни видове. ДДС-то е един от най-нечестните данъци, пак по същата причина. ДДС-то се заплаща само върху стоките, които се закупуват. Върху тях, точно така, върху крайния продукт се заплаща ДДС-то. Какво се получава? Ако вие взимате малко пари, всичко, което взимате, ще отидете и ще го изхарчите. Тоест върху това, което вие имате като доход, ще имате едни 20% сигурно изхарчени данъци, които ще платите. Това са 20%. Нищо не може да направите срещу това нещо. Обаче, ако вие печелите милиони, колкото и да искате, колкото и да харчите, колкото и да ви гледаме вилите, яхтите и всичко останало, вие просто няма да ги изхарчите всички тези пари. Ще изхарчите някаква част. Другата ще вкарате в банка, която ще ви носи лихви, няма да плащате имуществен данък и така нататък. Ще ги използвате по най-различни начини. Колкото повече печелите, толкова по-малка част от вашите печалби ще отива, ще я харчите в някакви стоки. Тоест, толкова по-малък процент ще плащате ДДС. В смисъл, вие пак ще плащате 20%, но като процент от всичките пари, които печелите, ще бъде много, много по-нисък. Това също е регресивен данък. Когато се говори за вдигане на ДДС, се говори винаги за удряне пак на бедните. Защото се знае кой харчи всичките си доходи.
Естествено, никой не говори за ДДС-то по този начин и се приема, че и той е честен данък, така както се приема, че и плоския данък върху доходите е честен. Всички плащаме 20%, всички плащаме 10% по доходен данък, но всъщност те не са съобразени с вашите възможности. Не са съобразени с възможностите на човека, който плаща данъците. Колко е платежоспособен. Това е без значение. За това има начин на диференциране на ДДС. Това също са начини. Разбира се, има хиляди начини да се пребори това нещо. Най-лесният начин е, както казахме преди това, един много силен подоходен данък. Други допълнителни данъци могат винаги да се направят. Може да се свали ДДС-то много. Разбира се, ако взимат данък върху всичките финансови операции, които се случват всеки ден, говорим за много сериозни суми. Лошото е, че не ни се обяснява честичко. Да. Има ли стоки в България, които са облагаеми с ДДС? Много храни някакви? Ами, да ти кажа, не съм проверявала, доколкото знам не, защото имаше такова обсъждане в Италия. Много държави. В Италия има. Точно така. Има върху хляб, върху мляко. 10%, 4%. Ще ти кажа нещо друго. В Италия, където имахме 4% върху някои лекарства, например, 10% върху някои хранителни продукти, в момента имат 21% за всичко. Това е една политика, която не се случва само в България. Когато говорим ние за лобитата на хората, които държат капиталите, те са от най-различни видове, могат да бъдат индустриални, банкови и всякакви други лобита. Тази политика се води общо взето в световен мащаб, да, и в Европа е така. Европа има много да ни догонва. Ние сме добри ученици. Ние взехме цялата теория и я сложихме на практика, изпълнихме всичко това, за което в момента се борят западните лобита. Ние вече си го имаме в къщи. Приватизирахме, дерегулирахме до максимум. Моля? Това всичкото, което казах, правилно или не? Виж сега, не бих искала да давам оценки, нека всеки сам да си ги даде. Как ще е правилно? Това, че сте го направили, означава само, че сте глупаци. Факт е, че може винаги да се промени. Имайте предвид, че всяко едно правителство, когато дойде, ако естествено не са заложили, както ГЕРБ се опита да го сложи в Конституцията, макар че Конституциите се променят лесно, всяко едно правителство, което дойде или което е на власт, може да го направи утре. Става въпрос единствено за политическо желание. Обществото малко или много е разделено на тези две големи групи, бедни и богати. Виждаме, че средната класа все повече изчезва, все повече стават бедните. И естествено това са два различни интереси и всяка една група се нуждае от определени мерки. За да направят обаче някаква политическа промяна, в крайна сметка политиците имат нужда от натиск. Тоест трябва да се оплашат от нещо. Някой трябва да им каже, че утре няма да ги има. Дали ще бъдат масите или ще бъде някой с много интересни капитали, който ще отиде, ще им почука и ще каже, виж какво, ти така го мислиш, ама няма така да стане, ще направиш това и това. При всички положенията действат под някакъв натиск и с някакъв страх или имат други подбуди. Ами те са някакви начини. Един колко хора им викат остатък стомат и ги замерят. Това е пълно, че Ами вижте, не са само нашите, но е много важно, да. Не много, защото там, както видяхте, постоянно взимат заеми. Тези заеми пак ще ги плащат същите хора. Това, че временно успокояват нещата, те не са направили нищо от това, което беше направено по време на новия курс. Така че в крайна сметка там също не се взима, напротив на... Не се знае кога. Имайте предвид, че наляха страшно много пари в банковия сектор там и не подпомогнаха по никакъв начин хората, които останаха без жилище. Там имат сериозна жилищна криза, наистина. Говорим за високи проценти от хора, които са останали на улицата и безработни. Тъй, че е просто един малък ужас там. Така че явно всичките политици действат под някакъв натиск.
И за да се направи този натиск, трябва организация. И който държи капиталите, има прекрасна организация. Те имат фондации, асоциации, лобита, официални лобита, които се намират всички в Брюксел. Те имат страхотна организация. Това, което липсва на другата група, е точно организацията. Защото и не знаеме какво да отидем и да поискаме. Добро за едно отваряне на съзнанието на хората, за да разберат какви са им целите и за какво трябва да работят. Тук дори не говорим за смяна на системата. Макар че най-много и бързо действат, когато ги е страх, че ще рухне системата. Нали? По опита на американците. Но дори тези леки промени, които ще помогнат на хората да се справят с този труден момент. Хората имат десетки огромни проблеми, като данъци, като те нататък. Те личат от тях хората, в Америка им казват, циганите са виновни, в момент те решават, че циганите им взимат цялата от данъци, циганите им правят. Така е. Те им казват, сивата икономика е виновна. Чакай, сивата икономика откъде идва? Кой я създава? Друго, което примерно наскоро пак четох и винаги ми става интересно, когато чета това нещо, вие сте го чували. Продуктивността на българите е много ниска. И заради това нещо ние ще им намалим заплатите. Ние не можем да се справяме с конкуренцията. Продуктивността е много ниска. Знаете ли от какво зависи продуктивността? Зависи само от машините. Тоест, този, който държи капитал в машините, защото казва, така ли иначе ще почна 300 лева заплата, какво ме интересува? Ще ми работи 12 часа, защо трябва да влагам в тая машина? Така ли иначе няма да скочи утре да ми кажа, ще ти направя една хубава стачка, защото при нас не се стачкува практически. Затова имаме ниска продуктивност. Но никой не казва, че тази продуктивност зависи от човека, който държи капитала, не зависи от тези, които работят. А който веднага тръгва да се оправдава? Работещия. Всички почваме веднага да казваме, ма не е верно, не сме толкова ниско продуктивни, защото знаем, че сме там, еди колко си часа, даваме всичко от себе си. И никой не ни обяснява, че продуктивността зависи само и единствено от машините. Естествено, че ако имам една машина, с която ще произвеждам за 3 минути някакъв детайл, който иначе ще го произведа за 2 часа, ще съм по-продуктивен. Но работниците се чувстват обвинени, чувстват се, имат нуждата да се защитат, да кажат не, как, напротив, ние сме... Не сме продуктивни. Не сме продуктивни, но има точно една причина, заради която не сме продуктивни. Трябва да се отида там да се почукли. Това, което иска да обясня е нещо друго. Нека не търсим единия враг. Защото в случая функционира така. Забелязал съм, че за каквото и да говорим, винаги казвате. Банките са виновни. Така, тук ние показахме как съвсем спокойно са виновни предприятията, които произвеждат лекарства, примерно. Защото те отиват, правят си едно лоби, отиват и казват, виж, аз не искам да плащам прогресивен данък. Ако обичаш, кажи там на уния да плащат данъци, аз няма да го плащам. Тук не говорим за банки. Естествено, банките много се радват за това нещо. Но проблема не е само един. Това, което е проблема сам по себе си, е капитала. Кой държи капиталите? И не говориме за банки. Говориме за всяко едно нещо покрай нас. Затова е важно да отидем и да потърсиме и да виждаме и другите проблеми, които са. Тъй като парите в банките, за които говорите, те пак представляват капитал. Те пак идват от една реална икономика. Там отиват парите, тези, които не плащат данъците, не плащат един силен прогресивен данък. Те имат пари. Какво ги правят тези пари? Не се замерват с тях. Ще ви кажа какво ги правят. Карват ги в банките и искат от банката еди какъв си процент лихва. Искат да не плащат после данък върху тази лихва, въпреки че е печалба. И отиват при държавата и казват, до 2017 година искам да махнеш данъците върху лихвите. Всеки ден се срещат. Икономисти от Института по пазарна икономика или други отиват там и казват всеки ден на министрите и казват, искаме това. Ние не ходиме там да го кажем. Ние да го кажем, няма да го направим. Могат да го кажат, разбира се. И ние знаем и какво се случва след това. Много често сме го виждали. В момента има държави, в които... Вижте, не са всички продажници. Така, сега... Не. Те, които са там, може и да се съгласят, но истината е, че не можем да кажем, че всички хора действат
от някакво желание за печалба. Аз лично познавам много хора, които са много свестни хора. И познавам и свестни икономисти. Много свестни икономисти. Познавам много свестни журналисти, въпреки че ако гледаме медиите, трябва да се хванем за косата. Има прекрасни хора. Въпросът е това, ако тези хора, те защо не влизат после в политиката? Защо в крайна сметка остават малко или много във ъгъла, незабелязвани? Те знаят, че ако влязат в политиката, много трудно хората да достигнат това съзнателно ниво, когато да могат да кажат, вижте какво, знаете ли, в нашата програма залагаме веднага да вкараме прогресивен данък и хората да го разберат и да кажат, браво бе, ако ти сега излезеш с това нещо, никой няма да разбере за какво говориш. Никой. Ако един икономист отиде и покаже истински икономически мерки, които ще променят държавата. Той ги е показвал. В момента, в който ги покажеш на хората, накрая някой се появява и казва, не, проблем е друг. Ти изобщо не ми се прави на политик, искаш да влезеш в политиката само за да печелиш, искаш само да ни изиграеш всичките, защото хората са обезверени, аз ги разбирам. Но хората трябва да започнат да разбират къде са проблемите. И тези проблеми, така че да могат да оценят този, защото рано или късно ще дойде, видяхме го по Латинска Америка, където бяха задния двор на Америка, изтискаха им всички възможни ресурси в продължение на десетилетия. В един момент се получи едно разрастване и една поява на съвсем друг вид политици. И при нас ще дойде, и при нас ще се случи. Въпросът е хората да бъдат достатъчно, подготвени, за да могат да разберат, че този човек там, то няма да е един човек, естествено, ще бъде някаква организация, дали ще бъде партия, движение, как ще са се организирани, няма значение, но хора, които мислят по един и същи начин, които искат да направят промените. Важното е да стигнем до един момент, когато някой да се появи с тези идеи, да ги каже на висок глас, без да го е страх, че медиите после ще кажат еди какво си и хората няма да разберат. Значи, ако изобщо искаме да критикуваме политиците, можем много да говорим, но трябва да знаем, че нашата задача тук е да отидем да говорим с другите хора. Да им кажем, знаете ли от какво имаме нужда? Имаме нужда от това. И когато им гледаме после програмите на всичките политици, като отидем да гледаме икономическата част, иначе на обещания са много ларж, да можем да разберем кое, какво е обещание, какво означава. И да кажем, ето това са хората. Мисля, че това е нашата задача, или поне аз не мисля, че... Не знае кога ще се появи този политик, но ти гарантирам, че има и икономисти, има и хора, които са напълно способни да изиграят тази роля още утре, но просто може би не сме подготвени все още, тъй като сме бомбардирани от друг вид информация и още не знаем някои неща. Не е вината на никой, разбира се, но трябва да се опитаме някакси да занесем тези знания до повече хора. А в момента, в който има тази борба между двете големи групи в обществото, едната, наричам ги условно богати и бедни, но мисля, че ме разбирате какво имам предвид. Това са хората с по-малко възможности, които искат повече, които се трудят, и хората, които държат капиталите, т.е. хората, които са реално богати. Съществува тази борба. В момента, в който, примерно, тук ние им намалим данъците, им кажем на всички ще плащате 10%, и богатите се оказва, че плащат много по-ниски данъци. Какво правят с това, което им остава? Какво правят? Те вкарват тези пари в банките. Знаете ли, че после... Прощавай. Какво прави после банката с тези пари? Всичките капитали се оказват в банката по един или друг начин. В един момент банката използва тези пари. Знаете ли какво да направи? Да даде заеми на държавите. Това са вашите пари. Това са парите, които държавата е могла да вземе като данък. Но сега не само, че не го взима като данък, оставя им го, после отива да си го вземе пак от тях, но като заем, върху който ще плати и лихви. Това се случва. Така че тези пари, които банките дават на държавите и купуват държавни дългове, защото играят по този начин, тези пари идват от някъде и ви обясних откъде идват. Идват от факта, че държавата не си взима тези пари като данъци. Ако тя ги взимаше като данъци, нямаше да има нужда да ходи да взима заеми. Просто няма нужда да го направи, защото парите ги има. Просто трябва да ги вземе по един или друг начин.
Какво да няма лихвен процент? Няма лихвен процент, банките не могат да печелят. Разбирате ли, проблема е тук един друг проблем. Тези пари са капитал. Независимо дали има лихвен процент или не. Вие не сте разрешил проблема, Емил. Не сте разрешил проблема. Ако вие оставите капитала в ръцете на капиталистите, които ги вкарват в банките, дори да няма лихвен процент, те няма да ги държат под възглавницата си. Никой не държи 1 милион лева в дивана си. Те просто ги държат в банките. Защото няма как да ги държат в куфари. Как си го представяте? Държат ги в банките, работят с банките, тези пари се намират в банките и дори да няма никакъв лихвен процент, се получава същата игра. Така че в крайна сметка се оказва, че въпросът с данъците отговаря на вашия въпрос. Отговаря защо банките после дават, откъде взимат парите, които дават на държавите като заем. Ето, отговарям ви откъде. От факта, че държавата не си ги е взела преди това като данък. Но в същото време, защото казваш, че има лобита, които са на едрия бизнес, но банките са едно огромно те също си имат, разбира се. Разбира се, там също, те също си имат капитал. Разбира се, те също имат, знаеме, печелят от лихвите, всички го знаем това. Но въпросът е, че ние имаме една данъчна система, която прави така нещата, че държавата или трябва да вземе заем, или трябва да стигне до революция. Защото хората са гладни до един момент. Просто ни е такава данъчната система. И в момента, в който осъзнаят и сме там вече, ще видите, че ще направят нещо. Или ще отидат сами при министра на финансите, ще кажат, искаш ли пари? Ще ти дам обложиме с данъци, но ми спаси системата. Или ще се изнесат на някъде. При всички положения нещо ще направят. Значи в България едрия и дребния, и средния бизнес, всички се е изнесъл в България. Той не е под българска юрисдикция. Той е в офшорни компании. Как да обложим офшорни компании? Знаете ли колко е лесно? Знаете ли колко е лесно да се направи закон, с който да се забранят офшорните компании? Знаете ли, че преди 2 седмици беше прият такъв закон, в който обаче успяха в последната минутка да направят, да приемат една промяна, която го обезмисли. И ще ви кажа коя е промяната. Значи, казва се следното в този закон. Кой прие този закон? Гласува се в парламента преди няма и 2 седмици. Закона срещу офшорните компании. Какво казваше закон? Беше много интересно поднесен. Говоря малко, не съм се подготвила точно да отговарям на този въпрос, но ще се опитам да ви го опиша в общи линии. Този закон казва, че офшорна компания не може да притежава българска фирма с 2 думи. След което вкараха една промяна, след като го гласуваха, вкараха веднага една промяна и не си спомням от кой беше предложена. Не си спомняш и ти. Добре, която казва така, до 10%. Не може да притежава, но до 10%. Т.е. до 10% една офшорна компания може да притежава и да има активи. Какво се оказва обаче? В същия момент, ти ако направиш 10 офшорни компании, те могат да притежават 100%. Но този закон не само, че беше внесен, не само, че беше обсъждан, но никой не знае. Защото ние не знаем дори кое да отидем да гледаме. Вас ви интересуват точно офшорните компании и сме говорили, нали? Считате, че средния, едрия бизнес, всички са така. Ами вижте, това е закон, който вие трябваше да сте първия, който го знае, че се обсъжда. Имаше големи спорове върху него. Трябваше да видите какво се случва. След като това за вас е проблема, трябва да ги следим нещата и да отидем после да кажем, знаете ли как ни прекараха? Да отидем после да се вдигнем и да кажем, един свестен закон искахте да приемете и накрая го безмислихте с една промяна. Точно, направиха го без зъб. Не хапе вече, не е страшен. Имаше такива идеи, предложени, гласувани, след което... На тези избори са хора, ние приехме закона против офшорните компании. Да, друг въпрос е, че хората, които се интересуват, знаят много добре за какво става дума, но проблемът е, че примерно ние не знаем, като народ не знаем дори, че се обсъжда. Не е липсва информация. Защото както стигам аз, всеки може да достигне. Въпросът е, че не знаем още кое да гледаме. И затова започваме с малките неща, започваме с какво е пари, какво е капитал, какво са данъци, какви са данъците, какво е прогресивен, какво е регресивен, какво е плосък данък. Да обясним тези дребни мънички неща и да видим как са навързани в крайна сметка в една голяма картина. Голяма картина. Но понякога даже тези малки стъпчици ни помагат да я видим картината.